води по водата и че то ще спаси света, ще промени сърцата. Знаеш ли, че това дете ще те обнови и със своята сила свята то ще те освободи. Мария, знаеш ли, че това дете ще изцели слепците и че то с ръката си ще укроти вълните? Знаеш ли, че това дете е било сред ангели и целувайки лицето му, ти целуваш Божия син?